Здравейте, потребители на YouTube. Днес ще снимаме на стикърън мултиплеер и да започваме. Готина игричка е. Казах в клипове, не съм казал, или май казах в другия клип, не че така, ще снимам малко в интернет игри, защото ми е омръзнало да снимам с това на сваление и само да не ми се хъби памет и ще мисля някоя игра да изтрия и така, да почваме. Аз съм умрях първи, не мога да повярвам. Не, няма да стане така. Почвам от начало, дами и господа. Реснах страницата. Нещо направо почна. Ще опитаме да се задържим последни. За колко малко щехме да сме първи. За колко малко, дами и господа, реди. Да почваме. За сега имам 2 точки. Като ходещ труп съм. Тая игра на мене затрудняваме. Преди бях много по-добър. Последен 0 точки. Май тук ще съм на последно място. В този турнир. Ще снимам на Вектор. Една много яка онлайн игра. Ще снимам и на някакви други с регистрации. Ще оставям линкове. Хайде да е. Нещо много време. Тя сигурно са вече при 2003. Ще спра на пауза, докато спрат. И най-после умряха. Сигурно 10 минути играят вече тя. Няма как да сме на първо или на второ, значи май ще сме на трето. Ако с хаковете. Няма да съм виновен. Сега добре се справяме. Окей. Да видим. Борим се за 3 точки. Този път няма да се откажем лесно. Ще заслужим второ място.
този хак. Ето за какво не съм нажал. То ще е на първо, аз ще съм на трето. То чист хак, знаете ли? Гледайте, това ако не ми е хак. Това ако не е хак, мен ме убийте. Още спра на пауза, докато умре. Най-после умря. И то сам. От само себе си умря. Вижте каква поза взе отдолу. Ох, виждате, на трето място съм. Ето. Това не ме кефи. Значи тук да ви кажа, можете да си купувате неща. Да. Аз съм си взел някой. Да ви покажа. Е така. Поне хода. Поне е така ме видяхте. Е така. Така хода, поне като си променяте. Вижте как ли се правиш това. Един мой приятел преди знаеше много яки неща и така как се правят. Аз гати. Но мисля това да е от клипа. Абонирайте се, харесвайте. Питайте ме някои неща, каквото поискате. Питайте, аз ще отговоря. Скайпа ми съм го казал monster.monster24. Това е от мен. Але, чао!